Едно от най-важните неща, които искам да ви кажа, преди всякакви други упражнения, които искате да правите извън или в кабината, е загряването. Първо, че подпомага тонуса, второ, че подпомага да бъдете много по-мобилни и трето, да реши в бодрост и когато нямате време дори за каквито и да е упражнение, една загрявка би била достатъчно, за да бъдете свежи и по-събудени. Винаги е добре загрявката да се случва извън кабината и на въздух, а в случай, че ви се преспи, 20 броя клякания ще ви се отрази ободряващо и ще бъдете тонизирани.